Една от интересните комбинации от функции на Project Estimator е, че може да използваме търсенето и копирането на анализ съвместно. За целта ще предположим, че ние имаме няколко позиции за колони. В нашия случай се виждат без скролиране, но това е за целта на примера. Обикновено в една голяма сметка тези позиции са разхвърляни, които си приличат. И аз ще избера копиране на анализ. Сега ще включа търсенето и ще махна полето анализ, за да не получим повече от необходимото количество намерени резултати. И когато скролираме, ще видим всичките позиции, в които пише колони. В нашия случай трябва да сложим само кофража. Затова тук ще изберем вмъкване и ето тук още веднъж вмъкване. Ето по този начин на практика намерихме всички позиции с еднакъв анализ и го разнесохме.